Здравейте на 21 ноември с новините в четвъртък следобед. Силна отрова срещу гризачи, поставен в стената, е най-вероятната причина за смъртта на 9-годишния Стефан от Добричкото село Кардам. Това са показали данните от направените експертизи по случая. Прокуратурата вече разследва и смъртта на 3-годишното момче, което обиколи няколко софийски болници преди да издъхне. Аутопсията му показа тежка двустранна пневмония, но останаха много неизяснени въпроси. Смъртта на 3-годишното дете настъпила след лутане по болници и разтърси обществото, а прокуратурата започна разследване. След вчерашната среща на родителите с премиера Бойко Борисов стана ясно, че има и видеозаписи, които показват тежкото състояние на момченцето и грубото отношение на болничния персонал. Те вече са иззети. Предстои разпит на лекари и от трите болници, свързани с случая. До приключване на проверката, директорите на педиатрията, Лозенец и Пирогов са отстранени. От родителите на детето по съответния ред, предвиден в НПК, са иззети предадени от тях записи от телефонните им апарати, които малко или много ще допринесат за разкриване на обективната истина. От тук насетне ще следват разпити на всички медицински специалисти в трите здравни заведения, документация, както и данни за проведени предни лечения или лечения преди посещение или медицински действия, които са преди посещаване на здравните заведения, днес ще бъде иззета и от личния лекар на детето, която също ще бъде разпитана. Прокуратурата вече е разнищила странното отравяне на 9-годишния Стефан от Кардам, който също почина в болница. При огледите в дома му, разследващите се натъкнали на скрити дупки в стените, които били пълни с силно отровно вещество. То се използва за борба с вредителите. Става дума за много силно действащи промишлени отрови, за изключителна близост на леглото на детето до мястото, където те са се намирали и за настъпило в резултат на това силно отравяне и то дори от самото вдишване, от непосредствената близост на, ако мога така да ги нарека, отровните примамки. Две от сестрите на починалото дете също бяха настанени във Варненската болница с симптоми на натравяне. Те вече са изписани и са в добро състояние. Тепърва районната прокуратура в генерал Тошево ще решава дали да повдигне обвинение на майката Русица Маринова. Водната криза в Перник продължава. От днес безпрецедентната ситуация е в ръцете на прокуратурата в града. Режим на водата има и в населени места в областите Ловеч, Плевен и Добрич. Общо 315 000 души са засегнати от ограничението. Прокуратурата в Перник се самосезира и започна проверка във връзка с водната криза. Двете министерства на околната среда и водите, както и регионалното ведомство, трябва да предоставят информация, предприели ли са ВИК Перник и местната администрация необходимите действия. Междувременно и народните представители привикаха министър Нено Димов и заместник министър Николай Нанков, за да дадат обяснения по наболелия казус. Според Нанков, режимът на водата е неефективен. Той предложи алтернатива, която да гарантира наличие на водни ресурси в язовир Студена до април 2020 година. ВИК управител трябва да поиска още септември месец воден режим. Защо чак сега? Защото, споменах, собственика на водата не е алармирал тези, които изграждат инфраструктура, било то местни власти, било то регионално министерство или ВИК управителя, че водните количества в язовир и в други водоизточници евентуално няма да достигнат. Според Нанков, реакцията на предишния пернишки кмет е закъсняла, но настоящият се справи адекватно с водния проблем. За да не се допуска отново подобна криза, той препоръча подобряване на диалога между местното ВИК дружество и перничани. Нито е оптимален по отношение на технико-функционалното състояние на ВИК мрежата в града. Т.е. ще зачистят в пъти повече аварии с две спирания и две пускания на водата в рамките на денонощие. Според мен трябва да бъде в рамките не повече от 7-8 часа с едно прекъсване, едно подаване. Т.е. да не бъде сутрин и вечер, а само сутрин или само вечер. Екоминистърът отчете свършеното от Министерството по отношение на водната криза. Той припомни, че ползването на водите на язовир Студена е ограничено до максимум. А през август между Министерството и ВИК Перник е подписан договор, който ще намали загубите на вода от единствения източник на миньор с 2,8 милиона кубични метра. С реализацията на дейностите ще бъдат увеличени събиранията и третирането на товар за замърсяване при излъсването на отпадъчните води,
ще се намалят загубите на водата във водоснабдителната мрежа и ще бъде подобрено водоснабдяването на гражданите. Перник е единственият областен град у нас, който не е реконструирал ВИК мрежата си през последните 60 години. През 2020-2021 година ще бъде реализиран проект на стойност 105 милиона лева, който ще подобри водната инфраструктура в миньорския град. А търсенето на алтернативни източници продължава, като в понеделник ще бъдат потвърдени пробите от язовир Долна Диканя, където беше открита салмонела. Обединени патриоти ще подкрепят Сотир Цацаров за председател на антикорупционната комисия. Това стана ясно след срещата на депутатите с настоящия главен прокурор. Самият Цацаров заяви, че вече е готов с прагматични решения, с които, цитирам, ще събуди институцията. Главният прокурор Сотир Цацаров се срещна с парламентарната група на Обединените патриоти. До нея се стигна след като стана ясно, че номинацията му за председател на антикорупционната комисия не била съгласувана с депутатите от НФСБ. Преди срещата Цацаров съобщи приоритетите си, ако бъде избран. Промените в работата, които бих предложил, ще бъдат предмет на концепцията. При всички случаи смятам в самата концепция да предложа съвсем конкретни и прагматични неща, които са свързани с работата на комисията и които при всички случаи, ще бъдат свързани с това тя да бъде, ако може да ми позволите да използвам тази дума, събудена от състоянието, в което се намира сега. Подготвените мерки от Цацаров са одобрени от депутатите от Обединени патриоти. Решението на парламентарната група Обединени патриоти да подкрепим в комисия и в зала неговата кандидатура. С какво ви убеди? С виждането си за дейността като бъдеш председател на КПКОМПИ. Професионализъм. Да, зададохме много въпроси. Има добра визия за първо за реформа вътре в специализираната комисия за отнемане на законно придобито имущество и за противодействие на корупцията. Реформа по отношение на законодателството. Разбира се, това е вече наш ангажимент като народни представители. И за това как трябва да бъде така вдигната комисията на крак, за да може действително да оправдае обществените очаквания. В същото време от БСП съобщиха, че няма да подкрепят кандидатурата на Цацаров и отново предложиха номинацията за председател на антикорупционната комисия да бъде издигната еднолично от президента. Не може депутатите, управляващото мнозинство най-вече, но и ние, да излъчваме човека, да го избираме и назначаваме, държавата да му плаща заплатата, т.е. правителството, и да очакваме, че той ще ни разследва обективно за корупция и ще ни предаде на съд. Няма как човек, който е зависим от нашето решение и ако тръгне да разследва обективно, утре това мнозинство може да се събере и да го уволни. Ето защо. Ние внесохме, намира се в деловодството, отново нашия антикорупционен закон, в който искаме председателя на комисията да се назначава от президента. Не президента да го назначава, патриарха да го назначава. Той не може да се справи сам с всичко. Но ако всичките имаме усещането не да сме оптимисти, а да си вършим работата, може би ще мръднем напред. Цацаров отказа да коментира хипотези какво ще се случи с мандата му на главен прокурор и кой ще го замести, ако оглави антикорупционната комисия. Българският еврокомисар Мария Габриел е новият вице-президент на Европейската народна партия. Часове след като най-голямата политическа сила в Европейския парламент излъчи новия си лидер Доналд Туск, избра и неговите общо 10 заместници. Габриел обаче е първият от тях, тъй като получи най-категорична подкрепа. 442 делегати я подкрепиха, около 100 предпочетоха друг кандидат или се въздържаха. Два пъти е избирана за евродепутат на годината, а от юли 2017 година до днес отговаря за цифровата икономика в Европейската комисия. Под нейно ръководство стана реалност цифровия единен пазар. Тя създаде и първата паневропейска програма Цифрова Европа с бюджет над 9 милиарда евро. В новия мандат на Еврокомисията, който започва на 27 ноември, тя ще отговаря за иновациите и младежта. Очаквано премиерът приветства новия пост на Мария Габриел и беше сред първите, които я поздравиха. В социалните мрежи Бойко Борисов изтъкна качествата и заяви, че това е поредното признание за нея. Иначе от Загреб Борисов направи паралел между избора на новия лидер на Европейската народна партия Доналд Туск и този на нов главен прокурор у нас. По думите му Туск също е бил единствен кандидат за поста, но това по никакъв начин не е станало повод за напрежение и протести.
Борисов и Пленкович са се обединили около тезата, че бъдещето на Западните Балкани е в Европейският съюз. Затова и българският премиер е посъветвал хърватският си колега и в следващото председателство темата да остане приоритет. Темата Западни Балкани отново ще е на дневен ред и просто трябва да напаснем събитията, защото в Хърватия има освен председателството, три още съпътстващи събития. А знаете, в България до година сме домакини на Берлинския процес, където пак идват лидерите на Западните Балкани, канцлерите на Германия и Франция, президента на Франция, президента или премиера на Полша. Така че с Андрей Пленкович имаме да направим доста неща заедно. Пред журналисти в Загреб премиерът поздрави Доналд Туск за избора му за председател на Европейската народна партия. Доналд Туск не само, че беше избран с много голямо мнозинство, той е много опитен човек и като премиер, и като председател на Европейския съюз, много твърд човек. А в момента на Европейската народна партия и трябва такъв лидер, за да ни води като то е едно семейство в следващите избори. Разбира се, приемам упрека, че както ректора на Софийския университет беше единствен кандидат, пък нямаше протести. Доналд Туск беше единствения кандидат, пък нямаше протести. Може да ми ги припишете на мене, че аз съм виновен, че не съм издигнал втори кандидат. В Загреб министър-председателят подчерта още, че България е държава, която продължава да е пример не само за справяне с миграционния поток, но и за борбата с контрабандата. Той припомни и добрата оценка на DeepNote, официалният блок на Държавния департамент на Съединените американски щати за България, където страната ни е определена като надежден съюзник. Всичко по-важно от деня очаквайте в емисията ни в 18. Хубав следобед!